Здравейте, приятели, аз съм мистер Летсплей. Тук при мен са само 21 и Крис ШЦЦ. Сега ще ви разведем изважните ларпове. Това е ларп Enchant. Ето го спавна. Това е спавна. Тук има безплатни неща. Дъма бром. Покажем къде живеем, къде ни е като някаква като къща на лапа. Сега. Чакай. Покажи им нашата дупка. Това е шоп. Не прилича на нищо. Прилича малко. Това е ларп меле. Доле слизате и почвате PvP-то. То директно като напишете ларп меле PvP. Ще да разведа на важните ларпове на ларп SMS. VIP 2.40 за 3 месеца. Има топ, feed, health, топ, repair, bug, ignore, тъпа, here, mail, да. Колко е? 2.40 ли? Да, регулар същото, warrior същото, legend същото. Ето тук е това. Меч, армор, Пипа си е добре? Sharpness 5, Far 2, Knockback 2, Smite 5, Looting 3. Armor, Protection 4, да, ето вие си пустите, да. Следващия ларп е... Кой? Ларп... Абе, нали имахме един меч с всички енчанти, кой го ползва от вас? Ларп Food. Това е Ларп Food. Ето сега къща. И още един Кратос, той е най-главният и той сега снима. Да. Много тъпи неща имаме. Ето виждате. Това е само от евент. Покажи ти, да покажеш холма. В холма. Да, и ако се чудите откъде имаме ето... Ама къде сте, бе? Там... Тези брадви, това е от Кратос. Той ни ги даде. Той ми ги даде на мене, не. Аз ще ходя за Endstone. Брони, разни глупости. Това е фул меч. Сега на ларп... на ларпен. Ето го ларпен. Кратос е тук, да знаеш. Ето го Кратос, махнете. Къде от Empire няма? Нищо. Кратос още не е видял ние какво ще си направи в никакъв сервер. Това ни е F-Home. Виждате? Между другото ни е по-хубав от къщата. Да. По-голям. Сега кулите. Още съм мутнат. Покажи кулите на хора. И сега. Къде да се обстълва? Ето Ендерман. Грозен. Най-лаген сервер. Да. Не. Той Ендерман се бъгнал. Не, лагнал. Айде. Пак лаги. Си, бе. Съединените кули. И това е. Друго няма какво. Нали ще показваш как се бие, И айде, видите. Ела на спауна и ще видиш как се бия с някак. Къде точно? Ето ги тук. Ето този е хак.
Вижте го. И сега може да не. Май. А той е супер, нещо си какъв е? Къде? Е, горе, къде лети във въздух. Това е... Не знам. Суперман. Не знам какъв е. Но, Парута. Ще ме убият! Къде? Не, няма ме убият. Аз съм хитър и избегах. Просто забрих да си изям готово. викате, мистер Лесплей, викате. Аз съм мутна. Само 21 как? Да. Така написаха. Бой. Ти какъв си? Какво каза, че си? Ого, каската ти отиде. О, не. Минер, майнер. Хубавата ми каска. Няма ли да ме мутнат? Кажи да ме мутнат. Вземете диаманти. Хубавата ми каска. Мога нека тук мета диаманти. Ендър честа е пълен. В какво мани има ендърмани, така са дошли вътре. Еландур! Зомби. Мастера БГ. Ето този е хак, хора. Да знаеш. Тук има хакер, то супер нещо си е хак. Да, то се вижда, защото Ай, аз Къде бе? целих с една стрела и падна надолу. че ме спална. Мирай бе. Охо. Ке го отпратих. За тебе. Този е хелпер, да знае. И това ще е от мен. Много ви е харесал клипа. Дайте коментар. И се абонирайте и довиждане.